Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте в началото на тази седмица. Както знаете, денят е определен за професионалистите. Реших обаче малко да сме на тактиката и да ви запозная с Магдалина Генова. Или, по-скоро казано, гладната акула. Всъщност, не се притеснявайте, тя е много симпатична и е част от интернет пространството. Води кулинарна рубрика в своя блог. Какво означава това блог, който няма нищо общо с блог? Ще разберете от самата нея. Представям ви Магдалина Генова и нейното кулинарно пространство в интернет, наречено гладната акула. Да. Добър вечер. Маги е по-добре. Да. Маги, на черната дъска, едно любимо мое предизвикателство, днес има написани няколко неща. Постна салата от леща, ескабеш, правилно ли го казах? Да. Така, и телешки шницел с кайма. Гледайки продуктите на тази маса, мога да ви кажа, че те са така измислени, така комбинирани, че всеки един от вас да ги хване и моментално да забърка нещо по своя идея, защото ги има във всяка една къща. С какво започвам? Ами ще започнем с рибата. С рибата? Да. Значи, риба, точка номер 2, ескабеш. Какво означава ескабеш и откъде идва тази рецепта? Нека да разкажем на нашите зрители. Тиганче на котлон? Да. Добре, слагам го веднага. Малко олио. Малко олио или зехтин? Олио. Добре, откъде идва тази рецепта? Ами това е средиземноморска рецепта, която се е разпространила по цял свят, включително има доста филипински ескабеши, новозеландски ескабеши. Аз пък съм решила напоследък да пробвам различни видове риба и я правя с херинга, която е северна риба, обаче комбинацията е много интересна. Северното среща Средиземноморието и се получават доста интересни резултати. Да. Значи в случая Меги ни е взела едно много достъпно за всички вас филе от херинга. Наистина това е северна риба. Ако има прясна херинга, човек може да си вземе. За съжаление, по нашите магазини много рядко има прясна херинга. Виждам, че си взела директно оформени филета. Какво крачка номер 1, крачка номер 2 ти готвиш от тук нататък? Ами, ако рибата е прясна, е добре да оставим към 40-45 минути в морска сол хубаво да преседим. Да дръпне малко. След което взимаме филето и аз бих го нарязала сам, че кой нож да използвам. Бих разделила филенцата. След което... Мога аз да взема ножа, защото аз съм филетирал много риба през живота си и да ти подскажа, че когато машинните филета са отрязани по този начин, тук от едната страна остава гръбната петка и когато искаме да няма нищо, е хубаво да я отделим. Много лесно и приятно стават в последствие. Това ли ще е големината на такива филенци, до тук нататък ще я мариноваме? Да. Между другото, всяка се замисля, тази рецепта би могло да стане и с пастърва по същия начин, достатъчно интересно. Мисля, че става добре. Мисля, че става. От тук нататък крачка номер 2. Ами овалваме в брашънце. Брашънце, чакай да ти дам. Ето брашънце. Много обичам този финис. Директно на плота да направя... Много мъничко. Вече осолената риба. Ето, аз ще ти помогна. Овалваме в брашно. И запържваме от всяка страна за не повече от минута в силно нагорещената олия. Значи всъщност това, което ще направим е леко да запечатаме с брашно филетата от риба, след което предполагам, че ще направиш нещо подобно на марината, което е технологията ескабеш. Как реши да твориш в интернет? Ами това се получи съвсем случайно с една моя много добра приятелка Крис, с която се познаваме от много години и споделяме кулинарни интереси и решихме преди 4 години да започнем блог кулинарен, в който да описваме опитите си, експериментите. Самата ти, освен че обичаш да готвиш, това ти е хоби, твоята професия няма нищо общо с... Нищо общо няма, но пък ми е не хоби, ми страст. Значи може да определим блогаджиите и особено кулинарните блогаджии, които са много страстни кулинари, обичат да готвят, да собствено съмнения са, обикновено не се съгласяват много с нас, водещите на кулинарни предавания и винаги пишат, има ли много коментари по снимките, защото това е една така схема, в която хората, които влизат в интернет и гледат твоите рецепти, ти дават и някакви мнения. Ами има доста, и това е една от най-приятните части, защото много често научавам нови варианти, версии. Някой готвя, предлага нещо. Аз пробвам пак.
И се получава така доста интересна дискусия. Понякога кое как да го... Ето ти една щипка, много удобно става с нея, заповядай. Така. Благодаря. Ето аз ще ти дам тази тавичка, защото в нея много лесно след това можем да приберем нещата в хладилника. Ами да, добре да не е метална. Всъщност изобщо не трябва да е метална. Метална да е метална. Да, това между другото е едно правило, че металните тави, да, понякога стават за печене, но маняците на тема интересна храна и различна храна винаги казват, не, моля ви се, не използвайте метални тави и кафлени. Тъй като ще стои доста дни и часове рибата вътре и по-добре все пак да е стъкло порцелан. Другото нещо, което наречи на снимките в интернет е, че в телевизията един часовник неминуемо казва... Да. Така че, нека да е темпо. Каза, че само запечатваме рибата. Филетата стават много бързо. Добре. Ще сменяме ли мазнината или директно в тази мазнина? Директно в тази. Така. Имай да не се изпариш. И да не те изпарят. Аз съм врял и кипял в много кулинарни опарвания, порязвания и така нататък. Човек се гледа в пръстите ми, целите са в берези, но в боя винаги човек дава жертви. Как ще направим? Ще са малко да намалим огъня, защото мазнината заради брашното почна да пуши. Така, какво правим тук? Ами в мазнината слагаме чесънче. Сега да направим чесънчето. Наситно, едро? Наситно. Наситно да го нарежа или да го намачкам? По-добре да се нарежи. Ние, уважаеми зрители, заедно с Маги Генова, известна като авторката на блогът, с кулинарния блог в интернет, Гладната акула, готвим ескавеш, един начин за мариноване, за овкусяване на риба, след което добавяме в вече ползваната мазнина. Така, добавяме лук, чесън и моркови. Друго нещо ще слагаме ли тук? Така, сега малко като намекнат, ще сложиме чашка вино бяло и чашка бял цвет. Аз като казах вино в час, нашата дама ни предложих да изсипа едно вино не за готвене, а за пиене. Бяло или червено? Бяло. Бяло. Добре, веднага сипвам по едно винце. Защото при мен във бързо, лесно, вкусно, дет се казва, е традиция да пием по едно вино. Ето, заповядай. Благодаря много. Така, добре дошла. Благодаря, добре по-различно от това да вписваш в интернет, истинската кулинарна. Доста по-различно. Така, бяло винце тук вътре. Добре. Така и... Така. Оцет също толкова. И малко оцет, характерно при всички маринати от подобен тип, дори както ви казах и дунавските. Оцет за риба, чесън, корал кемаги. Бахар на вкус. Пипер повечко. Пипери, може шарени, да, много вкусно става. С розов и с черен става много добре. Аз много обичам розов пипер на риба. И задължителния лавър. Лавър, да. Отвора. 2-3 листенца. Щупвам ги пътувала ли си много? Ами пътувам, да. По работа основно, за съжаление, повече, отколкото за удоволствие, но пък... Азия е една фантастична директория за свежите подправки. Там простите дафинови листа се продават абсолютно свежи и са наистина много по-различни. Синап. Много обичам синап. Много интересен вкус дава. Много приятен. Така, сол не сме сложили до този момент. Да, ще сложим и сол, само това е опционално. Наситно. Значение, то си пусне и не прекалено много. Аз ще сложа една щипка сол. Така ли, че на нашите зрители им стана ясно, че ти си човек, чието хоби и страст е кулинарията, за политика не говори. Всъщност какво работиш извън този блок? Ами всъщност съм бизнес консултант и се занимавам с реинженеринг на бизнес процеси във фирми, което... Оптимизация на бизнес. Нещо такова. Нещо такова, добре. Ако нещо закъсате от към оптимизация, знаете към кого да се обърнете, но по-важното е, че тук вече имаме всичко. Леко кисело, леко пикантно, достатъчно ароматно. Готова ли е нашата ескавеш марината? Готова е, да. Готова е. Взимаме една тавичка и... Къде са рибките? Да не изтървем нещо. Моля те. Ето така. Целинка, свежа подправка. Целинка, цели листенца отгоре. Добре. Чакай сега малко, защото
според мен камерите не могат да надникнат така добре в това, което ще се случи. Сега, чувал съм, че като се правят те теренски саламури и останалите рецепти, където подобен тип се слага в супата риба, когато се залива, всичко трябва да каже цър. Точно така. Чуваш ли, Палянка? И не само рибата, но и салатите, които, понеже моя род е оттам от Балкана, летните салати се заливат с вряло олио и оцет и подправки винаги. Да. Между другото, оцетът леко е поизврял. Ако нямате целина, през лятото може да сложат листа дивисил. Да. Идеална рецепта. И това нещо отива в хладилник. Салата с леща. Салата с леща. Казвай. Днеска ще е постна, но аз се правя и с пушени гърди или с пушени бузи. Но... Пушени бузи има само в Австрия. Аз съм ял, има страхотни неща в Австрия, като пушени бузи. Има ги и в Италия, много са интересни. Има сушени в Италия. И сушени има, и пушени има. Давай сега. Така. Сваряваме лещата. Българска леща, подварена. Леко съвсем да цъфне, защото иначе или е преварена, или пък ще е прекалено хрупкава. Янчето ти е сложено. Така, малко зехтин. Така. Хилитка чесън. Така. Ще задушим малко зеленчуци. А отделно ще приготвиме дресинг. Да, ето аз ще взема едно такова хаварче за дресинга, за да ни е готов, да можем да направим няколко неща едновременно, защото времето тик-така. Какви зеленчуци? Зеленчуците са чушка, морков, лук и мисля, че това е достатъчно. Да. Въпреки, че на едно ли ги слагаме или едно път? Не, първо чесъна и подправката зелената, като в случая е риган. Чесън, пресен риган. Как да направим дресинг? Ами то е много лесен. Балсамико и задължително френска горчица. Едрозърнеста. Така, дресинга трябва ли по някакъв начин да го омекотим с малко захар? Ами, щипка захар аз слагам обикновено, въпреки че то балсамико се хладне, но... И зависи какво е. Има разлика между различните балсамика. Някои от тях са по-остри, другите са по-благи. Някои от тях вече са регулирани. Един малък съвет, когато облагородявате балсамико и няма да го варите, за да стане по-бърза, просто му сложете вътре пудра захар, много по-бързо се абсорбира, или пък малко мед. Ефектът е мълниеносен и става много добър. Леко пипнато балсамико, едрозърнеща горчица. Нашата приятелка Маги. Така, колко горчица да сложвате? Поне 2 лъжички. Нека да има. Преценявам много, като го разбъркаме ще видим. Явно синапа в цялата си същност ти е любима подправка. Да, мисля, че ще го има навсякъде. Така, апропо, тази салата е специален подръз към всички, които спазват постите. Между другото, горчицата, малкото захар правят този дресинг с много хубава консистенция. Той е леко гъст, защото дресингите трябва да притежават именно една малка гъстота. Така, сега добавяме всички зеленчуци. Добре, моркови нарязани на жулиени. Ако имате от тия модерните рендета, перете директно с тях. Става бързо и много лесно. Колко трябва да се държат зеленчуците? По-дълго, по-малко? Ами, да намекнат, но да не стават като манче готвено. Леко хрупкавина. Не сложихме много олио, само леко така да ги покрие. Салатата ще се яде топла или студена? Ами, въпрос на вкус. Аз лично предпочитам да е топла. И много често сервирам с малко сиранце, бяло вино, много добре си... Тип едва ли не топла гарнитура.